12 майки, бащи, сестри, баби на убити по пътищата написаха писма към любимите си. Писмата ще стигнат до системни и груби нарушители на правилата за движение по пътищата, заедно с следващия им електронен фиш. Това е трудното за слушане. Писмо от Николина до сина и Филип. До моето Филипче, което остана завинаги на 14 години. Вземам лист от твоята тетрадка, в която ти никога повече няма да пишеш. Мило мое прекрасно дете, когато те целунах преди да излезеш, не знаех, че ще е за последно. Не знаех, че повече няма да те прегърна. А ти ми обеща, че ще се прибереш на време. Обеща ми, но не го направи. Защото пиянството и високата скорост убиват. Щеше да се прибереш, ако пияния и настъпил до край педала на гъста, не те беше размазал на пешеходната пътека. Това беше твоята последна разходка. Последният ден, в който заедно с приятелите ти се смя и мечта. А може би съвсем скоро щяха да те очакват и първите любовни трепети. Гледам снимката ви от този ден, на която ти си толкова щастлив. Не знаеше, че ще е последната ти. И така, окрилен от щастие, пое пътя към дома. И щеше да ни разкаже за какво сте мечтали, на какво сте се смяли. Така, както правеше винаги, когато се прибереш. Разказваше, смееше се и в очите ти блестяха звезди. А колко беше умен! Няма човек, който да те е познавал и да не се е удивлявал на способностите ти, на добротата ти, която излъчваше, на интелекта, който притежаваше, четеше, учеше, не спираше да търсиш нови знания. Убиха те. Убите пиянството и безразсъдството. Убите чувството за безнаказаност, което се шири в обществото. Убиха и нас. Остана завинаги на 14 години. Новите дрехи и обувки, които купихме, стоят непокътнати. Те вече не ти трябват. Вечерята, която ти сложихме, стои недокосната. Как да се зарадвам на успехите на брат ти и сестра ти, когато теб те няма, за да им се радваме заедно? Как да минавам всеки ден покрай училището, което ти никога няма да завършиш? Как да изминавам пътя към вкъщи, по който ти никога повече няма да минеш? Никога повече няма да отвориш вратата и да ни кажеш: здрасти, мамо, здрасти, тате, прибрах се. Господи, какво не бих дала да върна времето, да си върна детенцето. Обичам те, Филипче, обичам те безкрайно. Мама. Нито един човек, майка, баща, сестра или баба, не трябва да пише подобно писмо отново. Кампания на Сдружение Ангели на пътя и Главна дирекция Национална полиция.